Верно, аз не съм в Пайнера, брато. Баща ми не е Тони Стораро. Сеш се. Успокой се малко, бе, бате. Ушите ми парат, аз направо съм подпалил, наистина подпалил съм. Не съм в Сливен. Така, този човек, сина на Тони Стораро, ето сега ви обяснявам, няма гледам коментарите. Сина на Тони Стораро, предизвикваме, казвам, имаш 5-6 месеца подготовка. Аз му викам, брат, ако искаш утре, не, брат, 5-6 месеца. Окей, после ме дъни по лайфовете. Брат, ти нямаш смелостта да излезеш с мене утре. Ма чакай, бе, пич, аз не съм в София, аз не мога да занимавам с тебе, бе, брат. Аз не мога да ти дигам рейтинга. Кой си ти? Затова ти викам сина на Тони Стораро, се чуят такова двамата е. Фики го знаят, тебе не те знаят. Сеш се, разбираш ли? С сина на Тони Стораро, окей, няма значение кой. Като ме предизвикваш, имаш топките, не ме лай по интернет, разбираш ли? Не ме лай по интернет, аз имам смелостта да се качиме. Тук, брато, ще се затвориме в една стая, изобщо не ми пука дали ще е на лайф или не. Не ме лай, казвам ти, не ме лай. Аз съм бил мишката, ти си мъжкара. Пиши ми на лично съобщение, не ме лай пред хората, бе, брат. Изобщо не се опитвай да ме злепоставяш, защо ще спукам от бой, казвам ти. Така ще те бия, брато, така не са те били, братле, не знам, никъде не са те били. Махленското момче от улицата. Къде си расъл ти на улицата, бе, брат? Къде си расъл на улицата? Аз да не съм расъл в Ковиоз, бе, брато. И аз се успокой малко.